Прочул се Рим с Ватикана, Париж с хубави жени. На Кочо старата аптека продават вино от памтивека и ракия от Христа. За всичко говори през усмивка, макар да е минал през много перипетии. 102-годишният Тодор Андонов е един от участниците в Дравската епопея. Преживял е битки, бомбардировки и разчиствал е полето от мини. Роден е на 18 юли 1924 година в село Треклено, Кюстендилско. Левски, знаете ли какво е? Аз му знам цялата биография, защото съм се родил на неговата дата. Кръстника е искал да ме кръсти Левски. Левски да ме кръсти. Оле! Да. Ама аз не съм Левски. Всеки ден се разхожда в Южния парк, където има много приятели. Шегува се, че тренира, защото през 28 година ще ходи на Олимпиадата в Америка. Яде всичко, само че да не е с много захар и да не е пресолено. А рецептата му за здраве – вечер краката в топла вода с лъжичка морска сол, сутрин нагладно пие топла вода. Аз се помня много. Спомни си ти за нашата любов. От камък да беше, ти би ме разбрала. Уви, не познаваш любовта. Дай Боже на всеки да познае любовта и на всеки да стане на 100 години, като господин Андонов, при когото съм на гости, но най-вече да обича живота, да обича хората, а не само да търси лошото в този живот. Той има основание за много лошо, което е преживял през живота Ама ето си. сега, като видите там, те казват, те комунистите, че са социалисти. Никакви социалисти. Сашо Сладура, не го знаете вие, певеца. Те после го закараха в Ловеч лагера, Слънчев брег, и там го убиха него. Такива са работите. Тия работи трябва да се знае. Аз съм картограф по професия. Аз съм по Стара планина, като тръгнете от Хайдущи камък, сега има до Носе мине. Това всичко съм минал и всичко съм го описал и съм го нарисувал. Но имам много, аз ако ви поканtam, имам много материали.